Аз съм Никс и днеска ще покажа... Добре, здравейте, аз съм Никс и днеска ще покажа някои трикове в Car Parking Multiplayer 1, как да имате някои неща. Трасистичи са BMW-то. Нека влизаме в града на My World. Сега ще разкажа и също с трика. Аз влизам в моя свят. Ако искате да се създадете My World, то е специално, трябва да влезете в някои от маповете, например на City, там да си направите някои неща. Да, аз ви препоръчвам на City и ще ви разкажа защо, само изчакваме да ни зареди. Защото не трябва да изчакам да зареди. След като отивам набързо до автомивката и знаете малко... Уау, не очаквах да лагва. Има шанс лесно да се преобръща колата, така че да, ще се оправя някои неща. Видяхте как леко само е така настрани тръгна да се. Да, много... Да, трябва да го оправя, хора, знам. Даваме 2000. Имам 673 000. И отиваме на бързо до... Опа, чакайте само да си спрем трафика вече. И ще ви кажа защо. Сега като се отсетя откъде минах. И в момента искам да видите поне каква скорост развиват и нещо. Ако изгубим баланса, има шанс да ударим много тежко BMW-то, което не искам да се случва. Ние караме с 300. Поне 350-360 няма да ги разбием. Ето там преди да не са... Трябваше да внимавам, но... Така. Спираме, изгасвам си колата, все пак искам да имам бензин. Чай има почти бензин. Слизате си. Идвате тук. Сега, преди да го направите, влизате тук на телефона, влизате в CPN Editor. Идвате тук на Order и давайте само надолу, докато стигнете тъй наречените граници, с които може да тролвате хора, защото все пак... Ребята, той има още бе! Да знаете, че имаме бай да си различаме насам. И ако съм ги подминал, ще видя, но не съм ги минал още. Защото още половината не съм минал. Аре, ще пуските ме. Извинявам сам, но нямаше какво да кажа вече. Аре, де. Къде са границите, бе? Буквално смисъл в момента границите няма. И с представям да съм ги изпуснал. Което... вижте къде е точно под самата част на Order. Влизате и купувате ето... Взимате ето тази първата, така, и слагате на място с другата, която е по принцип оригиналната в самата игра, която е ето тази тук. What? На тази тук по принцип, която е оригиналната от двете, може да са влезени от двете страни. И ви препоръчвам тук да влезнете, защото има
И тук работите и за двете. Идвате си в настройките, натискате трафик. Кара. До макс да бъде. Или до там колкото искате, оставяте си вашия телефон или устройство, от което играете и гледайте само телефона ви. Там това устройството ни заспива, като телефона ми може да заспи до 1 минута, защото не го използвам. И тук до 7 минута вече ще дойда. Нали пак искам да ви покажа парите. Чакайте малко. Сега, в момента имаме 700 000. Така. Стане ли 6-та минута, ви казвам, натискам хикса, до 1 минута искам да видим колко пари съм направили. Буквално смисъл 700 000 са. Така. Арбе, хикс. Видях, че го натискам 30 пъти. Така. Ох, мале хора, спил съм. Ако не искате да гледате, просто скипвайте до 7 минута по-бързо. Ще ви е около 7 минута, 7:50 секунда, да. 7 минута и 50 секунда, но след малко ще станат. Така че да. BMW-то ми знам, че е развил големи скорости, но тук трябва да излизам от само в ситито, да влизам не в MyWorld, защото тук може да нацакна тия, като не знам колко може да ми се даде като глоба, поне 50 както виждате, а това на BMW-то ми искат 55. Хора, на BMW-то ми искат 5. Значи вижте, сега стана 7 минута. В момента сме с 750 000. Добре. И видяхте как много бързо за 1 минута направихме около 50 000. Браво на нас. И само искам да ви кажа, може там да се гличва, да се удряте там. Там където сега се натискам с пръста. Да кажа, BMW-то ми един път пострада заради етап простия, дето направих. И какво тогава? Нищо, просто карах много бързо, като около 200 или 300. Може, сигурно BMW-то ми развива и 400, но няма, тук ще плащам 55. Точно 55 евро. А ти плаща само по 50. И така че от тук минали за силен, шансът да си платя всичко тук е грамаден. Мисля си там по-нагоре, там някъде, по-натам, да направя като отбивка за да отбивам движението и да съм минавал по друг път, защото там ще бъде затворен, защото има полицай. Да, там ще има полицай, който прави проблем. И мисля си до тук ще приключим епизода, защото вече имаме 840 000, което... Ето виждате, сега влизаме си. Сега да не кажете, но той си плаща за игра. Не, ето ми ги парите, буквално смисъл. Не са гличва. Да, гличен само. Искам да въпитам, коя... искате ли да продаваме тази кола или ладата? Като ладата май ще е тунингова още. Искате ли да продам ето тази кола? Или този пикап? Като този май е по-добър за един мап, но да. Вас запитам за и тези двете коли, коя от двете искате да продам. Мисля си, че тази ще я продадем, но да. Ако някой иска е това BMW, сега ще му покажа. Може само да си види конете, които са почти 910 коня. Спортни гуми. Така. Така, DCA-то си е за 0,23. Да, тя е на 23,9 км, така че да знаете. Това е класът е T6. Турбото е, да, имам го. И сега ще ви покажа кой двигател е.
Този B12.6 турбина. Трипъл турбо. Дарвин гумите никога не ги слагам. И ако ги имате, няма да ви казвам да си ги слагате, защото пък няма да стане. Това ще трябва да го ресетна, защото прави проблема и затова са толкова. Снижил съм я. По-ниска ще я направим в момента, защото искам да е по-ниска. Да не е много висока. И по-лесно да затвива, така че да. В момента тук много пари съм похарчил за тази кола, поне около половин милион съм изхарчил за тази кола, да знаете. От мен е Goodbye Gamers.